Благодаря Ви, господин Попов, за репликата. Да, в края на изказването си това исках да кажа, че обикновено председателите на парламента точно в края на мандатите забравят, че са първи между равни. А е добре да го знаят, тъй като всички от тази трибуна го напомнят. И ми се ще в тази връзка, като говорим за регионализма, който един председател на парламента би трябвало да се въздържа, защото представлява най-сериозната институция в парламентарната република. Бих искал да кажа няколко думи за Кърджали, защото целият дебат се въртя около Кърджали. Няма да коментирам каква е ролята на госпожа Караянчева в Кърджали, с какво тя се занимава там, дали това е присъщо на председател на Народното събрание, но ще кажа на тези колеги, които изрекоха неверни неща по отношение на Кърджали. Единственото вярно нещо го чух от господин Рашидов, който каза, че Кърджали е страхотен град и че в Кърджали всичко е окей, много красив град, много добре уреден. Това е така. И ще ви кажа, че в Кърджали, с изключение на един мандат от началото на демокрацията, управлява кмет от ДПС. И мнозинствата в Общинския съвет са на ДПС. И в Кърджали, и във всички общини на Кърджалийска област. И последното неверно нещо, което казахте от тази трибуна, е, че там бил разбит бастиона на ДПС и затова имала заслуга председателката на парламента. Уважаеми колеги, да ви напомня, ДПС е имало 5 от 5 мандата, когато мандатите се изчисляваха по системата ДОНТ. И да ви кажа, тези, които разбират от изборен процес, да направят сметка, че и сега ще има 5 от 5, ако системата е ДОНТ. Но системата беше сменена с активното участие на ДПС. ДПС искаше системата ДОН да се смени и ДПС не смята, че за Кърджали е добре ДПС да има 5 от 5, защото е добре да има и друго представителство. Ние имаме там мнозинства във всички общински съвети, абсолютни мнозинства, и това е напълно достатъчно, за да реализираме нашата политика. Но благодарение на това, че се смени системата ДОН, ДПС няма 5 от 5, но за сметка на това има мандати в райони, които ние искаме да имаме, за да разширяваме нашето влияние. Така че тук е по-скромничко смета за разбития бастион, защото по системата ДОН пак ще е 5 от 5. Само че ние не го искаме това, смятаме, че е по-добре и за страната, и за Кърджали, и за всички нас да е така. Бастиона иначе се остава на ДПС. Благодаря. Благодаря ви, господин Цонев.